Джо Байден прекрати своята президентска кампания, което означава, че той няма да продължи да бъде президент на Съединените щати, след като изтече този негов мандат, няма да кара втори мандат. Това е нещо, което е много важно за България. Тук ще направя някои уточнения, тъй като забелязвам в коментарите под видеята, че някои хора, без да се обиждат, не разбират важността на американските избори, важността на американското управление по отношение на България. Защото много често забелязвам хората казват, оставете ги Съединените щати, ние тук да си гледаме нашите. Много добре знаете, че нашите зависят именно от Съединените щати. Когато говорим за политика българска, вие в един момент достигате до това какво се случва в Съединените щати и тяхната външна политика най-вече. Затова отделяйте повече внимание на това какво се случва в Съединените щати, как те реагират на определени процеси, защото, пак казвам, нашата политика зависи от там. Попаднали сме под това влияние, хубаво, лошо, има хора, считат, че това е нещо много добро, други мислят обратно. Сега ще коментирам малко по-подробно какво значи всичко това, т.е. това да се оттегли Джо Байден от президентските избори и какво отношение ще има това върху България или по-скоро какъв шанс ще даде на България, а и на Европа. Сега, това, което забелязвам към момента е, че има 5 ключови фигури в Съединените щати и ще ви дам, така да кажем, по-малко детайли за всяка една от тях, защото считам, че това ще са хората, които ще се въртят в публичното пространство в следващите седмици, а някои от тях и в следващите месеци до самите избори. Сега, естествено, първо за Байден няколко думи. Байден, човека, излезе от, така да кажем, от активна възраст. Не защото е на години, казвам активна възраст, най-вече заради начина, по който се държи и менталното му състояние. Бих казал даже, че той много дълго време се задържа под прожекторите, под това да бъде президент на Съединените щати. Другото интересно нещо е, че той всъщност ще остане президент на Съединените щати до инаугурацията на следващия президент. Това, което е жалко, е, че целият свят виждаше какво се случва с Байден, продължава да вижда, но някак си поглеждаше на другата страна. Демократите успяха да задържат Байден достатъчно дълго, да се изкара мандата, очевидно, защото не остана много, предвид всичките му проблеми. Предвид това как говори, как бърка имена, тезите му, всичко, под всяка критика, човека очевидно трябва да се отегли, да си почива. Аз считам дори, че тук последно време, последните дебати, където той излизаше и да говори въобще пред поддръжниците на демократите, най-вероятно са му давали някакви стимуланти, за да го задържат в максимално добро състояние. Самия ход на демократите да оттеглят Джо Байден от битката, бих казал, че разбира се, че е добър. Видяха на къде отиват нещата, разбира се, добър за тях, имам предвид. Видяха на къде отиват нещата, видяха, че Байден няма как да спечели срещу Тръмп. С всеки ден рейтинга на Байден спрямо Тръмп намаляваше. И тук две неща изиграха страшно голяма роля. Разбира се, първият дебат между Тръмп и Байден, където се видя огромната разлика между двамата. Просто Тръмп изглеждаше като Ахил спрямо Байден, макар че са, както се казва, на една възраст. Просто разликата беше очевидна. Другото нещо е това, че Тръмп бе прострелян в ухото. Тръмп излезе от ситуацията като герой за голяма част от американците. И тези две неща, особено пък това с прострелването, демократите видяха, че са неща, които Байден няма как да изпъкне въпреки тях. Напротив, доверието към Тръмп, рейтинга му се покачи. Сега, за Тръмп, извинявам се, за Байден, ще спра до тук, няма да продължавам кой знае колко да дълбая, но все пак имайте предвид, той остава президент до изтичане на мандата и ще бъде ключова фигура. Считам до последния момент. Разбира се, тук съществува и възможността състоянието му да се влоши още повече и да се наложи да се оттегли като президент на Съединените щати, разбира се, да бъде заменен от Камала Харис. С малко ще кажа и някои неща за нея,
даже повече неща ще кажа за нея, но това е по отношение на Байден. Сега Тръмп. Тръмп, в предни видеа говорих за Тръмп, доверието към него расте, това е разбираемо предвид нещата, които ви споменах преди малко. Победата в дебата, начинът по който изпъква над Байден и разбира се това, че бе прострелян. Радва се на по-голяма подкрепа. Самочувствието, което демонстрира Тръмп, е нещо, което прави впечатление, между другото и вице-президента му, т.е. който е номиниран за вице-президент, също между другото се държи по много подобен начин и за него също ще кажа някои думи, Джей Ди Ванс. За Тръмп, тъй като съм говорил не веднъж, не искам да се преповтарям, а и към момента няма какво толкова между другото да се набляга на Тръмп, поради простата причина, че при него нещата вървят, аз лично бих казал очаквано. Това не е нещо, което ме изненадва, очаквах той да набира повече скорост. В позитивен аспект кампанията си му върви, макар и драматично, въпреки това тя върви изключително позитивно. Освен кампанията, съдебните му дела също вървят позитивно, където той печели. Така че Тръмп към момента не мисля, че трябва да има някакви притеснения относно самата предизборна кампания. Самият Тръмп каза, че Камала Харис дори би била по-лесна за побеждаване. Камала Харис е именно тази, която демократите се готвят да издигнат за кандидат президент на място на Байден. Самия Байден я посочи за достоен наследник като президент на Съединените щати. Сега, накрая, когато обясня какво значи всичко това за България, отново ще спомена Тръмп и тогава ще продължа за него. Сега по отношение на Камала Харис, защото вече споменах два пъти. Камала Харис в никакъв случай не трябва да бъде подценявана. Разбира се, тя не е с тези шансове, с които влезе Джо Байден в президентската кампания. Когато започна президентската кампания, преди да се случат основните събития, чрез които Тръмп доби по-голямо доверие, Байден бе този, който така малко водеше пред Тръмп по отношение на това, разбира се, от социологически проучвания, по отношение на това да спечели изборите. Сега, по предварителна така заявка, се вижда, че Тръмп печели с около няколко процента пред Камала Харис. Това сочат социолозите още сега, още от началото. Тоест, казвам, с няколкото говорим, не си мислете за порядъка на 10-15%, говорим от порядъка на 2-3-5% разлика. Тоест, отново има едно разделение 50-50, грубо казано. Но демократите отново изкарват този хитър ход да изкарат чернокош на хоризонта, първият чернокош президент на щатите. И това бе доста силно лансирано по времето, когато течеше предизборната кампания, когато Барак Обама спечели и след това изкара два мандата. Сега отново се търси подобен ефект, тъй като ако Камала Харис спечели, ще бъде първата чернокожа жена президент на Съединените щати. Да не говорим, че няма да е просто първата чернокожа жена, а първата жена въобще като президент на Съединените щати, така че това ще е нещо, което доста ще се лансира. Сега самата Камала Харис, няколко думи на бързо ще кажа за нея, просто за да знаете някой друг детайл повече за нея. Майка й е от Индия, а баща й е от Ямайка. Двамата са емигрирали в щатите, майка й е биолог, а баща й икономист. Двамата са учени, а самата Камала Харис е била младши сенатор на Калифорния. Има богат политически опит Камала Харис, не е в никакъв случай някой случайен субект, който е хвърлен просто така, просто защото има някакъв рекламен рейтинг, защото след малко ще ви кажа, че и това присъства като вариант в избора за президент на щатите. Разбира се, някой това мога да го кажа по отношение на Доналд Тръмп, само че Доналд Тръмп си беше свързан с политиката, просто не участваше директно в нея, но разбирате, че човек като него с такива финансови възможности няма как просто да не участва в политиката, но да не се връщам на Тръмп. Сега интересен факт за Камала Харис е, че всъщност това няма да е първата предизборна президентска кампания. Защото през 2019 тя, може би някои от вас се сещат, тя се бе включила в предизборната кампания за президент на щатите. Това, което направи впоследствие е да отмени своята кандидатура и да подкрепи Джо Байден. Последствие Джо Байден спечели. Сега Камала Харис отново, по всяка вероятност, ще бъде номинирана. Това, което става ясно, е, че голяма част от делегатите на Демократическата партия ще подкрепят. От 4000 делегата са направени
така да кажем, проучване, че 2000, над 2500 биха подкрепили в номинацията за президент на Съединените щати. Официално изявлението от страна на Демократическата партия е такова, че до 7 август ще стане ясно кой ще бъде техния избраник за опонент на Доналд Тръмп, но към момента по всичко личи, че това ще бъде Камала Харис. Още повече, тя получи и подкрепа от някои много ключови фигури в Демократическата партия, именно от Бил Клинтон, Хилари Клинтон, както и от Нанси Пелоси. Тоест, сами разбирате, че с подкрепа от хора с такова влияние, това оказва съответното влияние и върху други, да кажем, по-малки членове на партията. Самия Джо Байден веднага след като обяви, че приключва своята предизборна кампания, отправи така едно послание, че следващия президент на Съединените щати трябва да бъде Камала Харис. В най-общи линии това е по отношение на Камала Харис. Все пак преди 2 дни само стана ясно, че пред нея се открива такава възможност, така че тепърва ще слушаме нейни изявления, речи, дебати и всичко останало, разбира се, след като се официализира нейната кандидатура за президент на Съединените щати. Сега тук в тази цялата игра се върти едно име на една друга чернокожа жена. Това е жената на Барак Обама, Мишел Обама. Според мен това име ще се върти следващите 2 седмици и след това вече ще бъде така оставено на страна, ще се върти докъм следващите 2 седмици, докато не се официализира кандидатурата на Камала Харис. Въпреки това, имайте предвид, че името на Мишел Обама може да го срещнете малко по-често и да се спекулира с него. Естествено, това да се търси една такава кандидатура на Мишел Обама малко или много съвпада с профила на Камала Харис. Естествено, тук има и друг елемент, че няма да бъде много далеч от акъла, както се казва, че ако Мишел Обама стане президент на Съединените щати, всъщност реалната власт ще бъде в ръцете на мъже. И като цяло на мен много по-достоверна ми звучи кандидатурата на Камала Харис. Иначе отново ще има така едно замазване на очите, не че е невъзможно, разбира се, но самата Мишел Обама, тя няма никакъв политически опит, ако пък отворим, нали, тази страница. Адвокатка по професия и единственото, с което е станала популярна в политическия живот, е това, че е жена на Барак Обама. Тоест, тук ние не можем да търсим някаква дълбока политическа кариера, както при Камала Харис, която е била младши сенатор, например, и вице-президент на Съединените щати. Та не считам, че Мишел Обама ще, така да се каже, ще обърне плочите и ще излезе като кандидат на демократите за президент, но въпреки това смятам, че може да има известно влияние върху това по някакъв начин да се покачи рейтинга на Камала Харис. Пак казвам, имат много сходен профил. Не очаквам нито Барак Обама, нито Мишел Обама да излязат с някакви остри риторики спрямо Камала Харис. Едно, че са от една партия, второ, това просто ще бъде като едно прострелване на Демократическата партия. Но това, което е възможно да се случи, изявленията, които евентуално би направила Мишел Обама, да са в тази риторика, че те да съвпаднат с тези на Камала Харис. Тоест, разбирате, риториката да е една, почвата да се подготвя от няколко страни, за да излезе една по-добра кандидатура на Камала Харис. Дори след това няма да се изненадам, ако Мишел Обама така излезе в последствие и след като се официализира кандидатурата на Камала Харис и направи изявления, които биха подпомогнали по един или друг начин Камала Харис и да бъдат в ущърп на Тръмп. И пак казвам, профила на Мишел Обама и Камала Харис е сходен, чернокожа жена, която евентуално да стане президент на Съединените щати, да бъде първата чернокожа, първата жена. А сега тук има и едно друго име, което смятам, че би могло да има съществено значение в предизборната кампания на Доналд Тръмп, а това е именно кандидатурата на вице-президента му, на Доналд Тръмп, Джей Ди Ванс. Джей Ди Ванс се ползва с много добър рейтинг в Съединените щати, естествено най-вече по отношение на републиканците. Джей Ди Ванс е такъв профил политик, че той е оприличаван като едно по-младо копие на Доналд Тръмп. Иначе казано, тези, които подкрепят Доналд Тръмп, това по социологически проучвания половината на американски народ, е много вероятно те да застанат зад Джей Ди Ванс. Тоест, те да подкрепят неговите тези,
да разпространяват неговите тези, неговите речи, неговото мислене, дебати и всичко. Джей Ди Ванс също стъпва така доста уверено, между другото, на политическата сцена. Подобно на Доналд Тръмп, не бих казал, че му липсва самочувствие, дори преди няколко седмици бе казал, че чака с нетърпение един дебат с Камала Харис. Това бе казано по отношение на това, че двамата са вице-президенти. Единия кандидат вице-президент, другия вице-президент в момента. Сега обаче стана така, че Тръмп ще е този, който евентуално ще дебатира с Камала Харис. Няколко думи само набързо ще кажа за Джей Ди Ванс. Той по подобие на Камала Харис също е бил младши сенатор в Охайо, като също така има и 4 години служба в военноморските сили на щатите като летец на изтребител на самолетоносач. Тоест това са неща, които така изглеждат добре в една политическа визитка. Още повече сред привържениците на Доналд Тръмп. Това е име, което считам, че ще излиза в медийното пространство все повече и повече. Ще видим кой би бил евентуален кандидат за вице-президент на Камала Харис, но Джей Ди Ванс за кандидат вице-президент считам, че прожекторите доста попадат над него и това, разбира се, е само в плюс на Доналд Тръмп. Още повече, че пак казвам, Джей Ди Ванс е оприличаван като копия на Доналд Тръмп. Изключително млад е, между другото, за американски политик, който е гласен да заема подобна позиция. Той е само на 39 години. Така че наблюдавайте негови изяви, считам, че ще ви бъде интересно. И да кажа нещо по отношение на вице-президентите в Съединените щати, след това ще направя как всичко това нещо се отразява на България. Това вице-президент да стане президент в Съединените щати в никакъв случай няма да е някаква голяма изненада. Защото ето сега в момента, между другото, го имате този шанс за пореден път. Тук Камала Харис е вице-президент, влиза в кандидатурата, в битката за президент на Съединените щати, евентуално може да спечели да стане президент. Това е ставало не веднъж и два пъти в историята на Съединените щати, разбира се, от една страна е подтикнато поради факта, че цели четирима президенти са били убивани и съответно когато президентът е убит, логично вице-президента заема неговата позиция, но много често и вице-президента се кандидатира след като изтече мандата на президента, вице-президент се кандидатира и печели битката за президент и става президент. Тоест, статута на вице-президента в Съединените щати е много по-различен от това, което е България. Тук, разбира се, ние не сме президентска република, за да говорим въобще за подобно съотношение, но все пак го казвам някои хора, нали, да не се объркат поради някаква причина. Тук президент е с много по-нисък статут, тъй като сме парламентарна република, но въпреки това виждаме как президента нареди няколко правителства служебни. Но както виждате, не се говори грам за вице-президента. Почти нищо не чуваме, докато в Съединените щати е коренно различно. Там говорим за федерална президентска република. Но това е нещо, което просто искам така да го уточня. Томас Джеферсън, Хари Труман, Ричард Никсън, Джордж Буш старши, всички те са били вице-президенти преди да станат президенти на Съединените щати. Като тук не говорим да е умрял предишния президент, т.е. са водили предизборна кампания президентска Съединените щати и така са спечелили президентския стол. Така, това е, което исках да ви дам като детайли за това, което се случва в тази предизборна кампания в Съединените щати. Сега какво означава това за България? Това означава, че това демократите да спечелят изборите става още по-несигурно и тук нашите управляващи, това, което ще направят е по някакъв начин да не сформират правителство, което да е в полза на демократите. Тоест, дори да има избори предсрочни в България, което е много вероятно, след тях пак няма да видим нищо ново. Аз съм казал преди, че войната в Украина, докато там не се намери някакво решение, тук няма да се състави правителство, тъй като тя е много определяща за нашата политика. Но това в момента, което се случва в щатите, още повече разводнява нашия политически живот. Тоест най-вероятно пак ще отидем на избори, пак ще се получат подобни резултати, едва ли ще има някакви шокови резултати от гласуването, най-вероятно може би и още по-ниска избирателна активност. Нашите просто ще чакат до 5 ноември, тогава ще бъдат истинските избори за България. Колкото и жалко да звучи това,
може да се сърдите, може да не сте съгласни, това е моето мнение и считам, че те са много по-важни и определящи за нашата политика, отколкото нашите тук местни локални избори. Нашите местни локални избори нито нещо решават, в крайна сметка видяхте вече колко пъти имаше избори последните две години, нито нещо решават, нито произлиза нещо, нито се получава някаква стабилност, просто се чака да се успокоят нещата в Съединените щати и в Украина, за да може тук да се работи спокойно, т.е. нашите не искат да приемат никакви рискове. Сега, това, което виждам като вариант, много, много възможен, Тръмп в крайна сметка да спечели изборите, и тъй като отношението на Тръмп към Украина, мое лично мнение, че ще бъде много по-различно от това, което е в момента, възможно е да видим едно оттегляне на Съединените щати от Украина, това ще преобърне нещата и тук. Тук риториката ще се смени на минутата. Смени ли се? Каквато е риториката в Съединените щати, такава е риториката и тук. Та, Тръмп той гони една по... Знаете сега, да не си говорим АИБ, но той гони една по-националистическа политика. Той е по-голям привърженик на изолационизма. Така че това ще се отрази и тук. Сега нещо друго, което е много важно. Това, което считам, че ще се отрази изключително позитивно на Виктор Орбан и Унгария. Ще ви кажа защо го намесвам. Връзката на Виктор Орбан и Тръмп е известна. Виктор Орбан се ползва с доверието на Доналд Тръмп и това само ще засили унгарските позиции. Унгария е държава, която е Централна Европа, която въобще не е чак толкова далече от нас, между другото. Тази политика на Унгария би могла да повлияе на Балканите. Може и да ви звучи малко авантюристично, но ако Тръмп реши да намери в един Виктор Орбан и една Унгария лицето на новата американска политика, която да бъде по-стегната, това ще се отрази не само в Унгария, а и около нея. Възможно е да видим една доста по-силна Унгария от това, което е в момента. В момента Унгария изглежда изключително стабилна, но сега сме на темата България. Да, тази изолационистка политика не означава, че ще има някакво тотално отдръпване на Съединените щати от Европа, нали, някой да не си прави такива илюзии. Казах, че ще има отдръпване от Украина, това е възможно да се случи, но контрола на САЩ над Европа ще остане. Това, което е възможно да се случи, е да се засили един процес на регионализация в Европа. Защото определени правителства в определени европейски държави, в повечето, нека си го кажем, те са така сега по-демократично, извинявам се, по-демократически настроени, т.е. спрямо от демократическата партия в САЩ, както са и нашите тук. Разбира се, Доналд Тръмп ще гони нещо различно, той ще гони това правителствата, не само България, но България включително, да бъде естествено едно прорепубликанско правителство. Това, което може да се случи, е Тръмп да наблегне на по-националистическите партии в България. Точно както в момента виждате едни възраждане, които ги обвиняват за путинофили и всичко останало, може да се окаже нещо тотално различно на есен и те да са партия, разбира се, ако се стъкат обстоятелствата по определен начин, да са партия, която да се ползва с подкрепата на Доналд Тръмп. Защото всички останали партии, те имат вече определени обвързаности с демократическата партия. Така наречените наши партии на статукво. Разбира се, в някои отношения също можем да кажем, разбира се, и за Възраждане, и за други, които се стремят да влязат в парламента. Но това е, че Възраждане не са участвали пряко в управлението на държавата и биха могли да са в роля, в която да са хора на републиканците. Знам, че това може да ви прозвучи странно, но това считам, че е възможен вариант за нашата геополитическа реалност. Защото Тръмп трудно би се доверил на партиите, които шикалкава толкова време. По отношение на санкциите, на газа, на войната в Украина, не си мислите, че тези неща не се следят. Така че това шикалкаване не мисля, че ще изиграе някаква положителна роля по отношение на републиканците в САЩ. Това националистическо, патриотично така мислене, тази риторика е присъща за Тръмп. Той има, така да кажем, един позитивен рейтинг по линията на Орбан, но в Италия, в други държави европейски, той също има такива патриотични партии, патриотични сектори, където се ползва с
голямо доверие. И разбира се, най-вече той е склонен да се обърне към тях. В момента в Европа виждаме да се изгражда едно такова патриотично звено, дори бих казал на патриотична мрежа, която прави впечатление дори, че можем да я наречем двупластова или на две нива, по линията на Виктор Орбан и пак по една друга линия, която пак между другото има унгарско участие в нея, партията Наша Родина, която е всъщност опозиция на партията на Виктор Орбан Фидес, но тя също е патриотична партия. По тази линия между другото влиза и Възраждане, защото те са, така да кажем, съмишленици в Европейския парламент или се поне старят да бъдат. Както и по други проекти и други декларации, които са подписвали. Така че развива се това патриотично мислене, това патриотично звено. В България виждате какво се случва, макар че имахме с величие, бих казал, една трагикомична история, която се получи, но въпреки това се вижда, че по някакво направление се развива това. Се развива тази патриотична риторика. Това даже, което ми направи впечатление напоследък е, ако сте забелязали, така Костадин Костадинов говори доста, би го нарекал дори прехласнато по Доналд Тръмп. Така че няма случайни неща. Когато заговори за президентските избори в САЩ, той изразява пълна подкрепа в победата на Доналд Тръмп. Така че ще видим какво ще се случи, но със сигурност този дисбаланс, който се получава в американската политика, отваря прозорец за България. Въпросът е ние да се умеем да използваме този времеви прозорец и да действаме, за да свършим нещо по отношение на нашата автономност, така да кажа, защото България, сега да не отварям някаква тотално различна тема, но българската автономност те първа трябва да се гради наново. Това съм казал и преди. Тук с тези временни сътресения в американската политика имаме тази възможност, считам. Не си мислете, че това ще продължава вечно или кой знае колко още дълго. Съединените щати все още не са пред разпад. Както считам, че много от слушателите и зрителите се надяват, но наистина не са. Дори да избухне гражданска война в Съединените щати по направлението на това да бъде по някакъв начин спрян Тръмп и оттам да се провокират такива настроения, крайно негативни, това не означава, че щатите ще се разпадат. Ще спра до тук. Благодаря ви, че ме изслушахте. Харесайте видеото, споделете го и до следващия път.